Излезе новия брой на списание Дракос. Аз казвам добър ден на Явор Цанев. Представенето ще бъде утре от 17:30 в Клуба на дейците на културата. Ще те помоля да ни кажеш какво има в списанието, в този брой и да разкажеш малко и за наградените от поредния конкурс. Здравейте! Значи с този брой ние започваме трета година от съществуването на Дракос. Тази година, първо да кажа, че кориците ще бъдат оформени тематично, като елементите земя, въздух, вода, огън. Съответно, първия брой е с темата земя. Този брой се получи много интересно, почти съвсем русенски, тъй като по-голямата част от авторите са от Русе или близо до Русе. В него е награденият разказ от конкурса за фентази. Това е разказа на Иван Костадинов "Инстинкти". Другите два разказа са "Наемник" от Бранимир Събев и "Цената на магията" от Флориан Пекаш. В броя също може да прочетете разказ от Марията Георгиева "Невидимия Джони Кайл", от Георги Димитров "Наследството на кръстоносец", от Нели Цветкова "Огледалото", един разказ от новата книга на Андрея Илиев "Собиец на борда", който се казва "Истината за червената шапчица", един разказ от мен, Явор Цанев "Флок", и в класиката този път сме сложили "Възпоминания от Батак" от Иван Вазов, въпреки че стихотворението е с подзаглавие "Разказ на едно дете". За нас това е един вид истински ужас и почти фототипно сканирали сме от първото издание, когато е излязло стихотворението, както и малко информация. А обявявате ли нови конкурси? Да, интересното е, че обявяваме нов конкурс и във връзка с това, че вече сме направили 5 конкурса до тук и виждаме, че има повече творби, които могат да бъдат отличени, за да избягаме от рамката, която сме си поставили, да отличаваме по 3 разказа. Сме решили този път конкурса да е по-особен и отличените разкази да излязат в края на годината като отделен сборник. Значи конкурсът е "Вдъхновение от краля" и е за разказ вдъхновен от Стивън Кинг. Очакваме произведенията в обем до 6666 думи, като задължително изискване ще има към тях да се добави в свободен текст в рамките на една страница по какъв начин автор е вдъхновен, произведение, герои и така нататък. Всеки автор може да участва с един разказ и съответно крайната дата е 21 септември, когато е рождения ден на Стивън Кинг. Отличените разкази, казах вече, ще изляза в самостоятелен сборник и другото различно за този конкурс е, че сме поканили освен екипа на Дракос 3 външни участници в журито. Това са Адриан Лазаровски, Бранимир Събев и Сибин Майналовски. Ще им се да кажа малко защо се спряхме на тях и съответно да им благодаря, че се съгласиха. Адриан Лазаровски е преводач на Стивън Кинг. Според така фенското мнение е един от любимите преводачи за феновите. Освен това и той е автор на книгите "Завладей българите" и "Завладей българките". Бранимир Събев пък е автор на 3 сборника с разкази. "Хора от Гарвани", "Човекът, който обичаше Стивън Кинг", като едноименният разказ е точно вдъхновен от Стивън Кинг, и "Пустинния скорпион". Той освен това е съставител на антологии, редактор, като преводач също се изявява. И третият Сибин Майналовски, също е известен на феновете на фантастиката и фентезито в България. Той също има 2 сборника хартийни, както и електронни книги. "Сянката" и "Усмивка в полунощ". И ние пък го избрахме, тъй като той спечели един наш конкурс точно с такъв тип разказ "Телефонът на краля". Добре, като каза антология, толкова много отличени разкази, произведения на хора, нямаш ли идея да почнеш да издаваш антология? Ами в случая ще се получи някакъв сборник изобщо, който примерно в годината да излиза нещо, алманах, да речем. Сега ще пробваме с този конкурс. Надявам се да има достатъчно добри произведения, които ще ни пратят, тъй като цялата идея е да се обърне внимание към българските автори. По този начин смятам, че ще бъде интересно и за читателите, едновременно за феновете и на Стивън Кинг и на българските автори, и ще се получи нещо хубаво, да сме така взаимно да се подкрепим и да се представим пред читателите. Единственото
така желание на конкурса е, то затова няма и да има първо, второ, трето място, е да представим добро четиво на читателите, за да се види, че има достатъчно добри български автори, които трябва да се четат. Явор Цанев, утре можете да присъствате на представянето на списание Дракос в 17:30 часа в Клуба на дейците на културата. Успех! Благодаря.